Помниш ли колко трудно ти беше в училище, когато трябваше да научиш нов урок? Колко пъти си казвал: това е прекалено трудно, няма да се справя. А сега си представи, че всяка трудност в живота ти е точно такъв урок. И единствената причина да ти е трудно е защото още не си го научил. Всеки нов урок в училище ти е коствал усилие, концентрация, повторение, търпение. Но в момента, в който го усвоиш, трудността изчезва. Продължаваш напред с ново знание. Същото се случва и в живота ти. Всяко предизвикателство, което те затруднява днес, връзка, работа, финанси, страх, конфликт, е урок, който чака да бъде разбран. Неусвоеният урок се повтаря. Появява се под различна форма, с различни хора, в различни ситуации, докато не го осъзнаеш. Помисли за бебето, което се учи да ходи. Пада, опитва пак пада. За него това изглежда почти невъзможно, но в момента, в който проходи, ходенето става естествено, леко, автоматично. Точно така е и при теб. В момента, в който разбереш урока за трудността, болката намалява, съпротивата изчезва, става по-леко. Колкото повече уроци усвояваш, толкова по-хубав ти изглежда животът. Не защото проблемите спират, а защото ти порастваш. Започни да гледаш на изпитанията различно. Вместо да питаш: защо това ми се случва? Попитай: какво трябва да науча от това? Този въпрос променя всичко. Когато запалиш любовта в сърцето си и позволиш на мъдростта да те води, ще започнеш по-лесно да разпознаваш уроците, скрити в трудностите, и ще ги преминаваш с повече лекота и дори с усмивка. Сега искам да те попитам: кой урок животът ти повтаря в момента? Напиши го в коментарите. Осъзнаването е първата крачка към промяната. Сподели това видео с човек, който преминава през труден период. Може би точно това трябва да чуе. И се абонирай за канала, ако искаш повече съдържание, което ти помага да растеш, да разбираш и да живееш по-осъзнато. Трудностите не са наказание. Те са покана да станеш по-силен.